Живеете ли в къща без централна канализация? От сифона в банята ви излиза ли неприятна миризма? Канализационната кола посещава ли често двора ви? Този клип е за вас. Изгледайте го. Всеки, който живее в къща, чийто двор е пълен с септични ями, има външна тоалетна и локална канализация, знае колко неприятни са задръстванията, лошата миризма и постоянните разходи за почистване. Решението е едно и е изцяло естествено, безопасно и ефективно и се нарича Уникал. Той съдържа естествени живи микроорганизми и ензими, които изяждат и разграждат мазнините, протеините, органичните остатъци, като ги превръщат в безопасна течност. Разтваря се предварително в 5-10 литра топла вода, която не е хлорирана, след което се разбърква се добре и се излива в ямата или в тръбите или сифоните, където да убие неприятните миризми. След ден третиране, дебелата кора, която е станала тотапа на ямата, е почти наполовина изядена от микроорганизмите. Защо да изберем Уникал? Защото е на първо място 100% биопродукт, защото елиминира неприятните миризми още след първите 3 дни. Намалява нуждата от канализационна кола, така ни спестява пари. Установява дренажа на септичните ями и в същото време е безопасен за тръбите. И защото е и за компост. Превръща растителните остатъци в богат тор за 5-6 седмици. Уникал е в удобни опаковки, създаден е за ями, тоалетни, компост, мивки. След първото третиране се добавя профилактично веднъж 2 пъти в месеца, а за най-добър ефект най-добре е да се използва вечер, когато е най-малко вероятно да използваме водата. Съответно и тръбите и ямите. Също така се избягват агресивните препарати на база хлор от 12 до 24 часа преди и след него. Уникал е предназначен за домакинства без канализация, за домакинства, които използват компост, дори и за тези, които искат просто да почистят канализационните си тръби. Лесен за използване и напълно безвреден. Можете да го поръчате от сайта на Амитица с код за отстъпка VESI10.